Came for my wins, I need my ends. This life is real, and play pretend. Came off the bench, I get it in, I get it in, I get it in. Came for my wins, I need my ends. This life is real, can't play pretend. Came off the bench, I get it in, I get it in, I get it in. I'm on my job, I get it done, but you should know that. Shine like a sun, a 101, you should know that. I get the front and in the back, you should know that. No need to stun, it's never cap, you should know that. All I know, 10 toes, never fold, bang roll, on the go, ice wall, ice wall, ice wall. Came for my wins, I need my ends. This life is real, can play pretend. Came off the bench, I get it in, I get it in, I get it in. Came for my wins, I need my ends. This life is real, can't play pretend. Came off the bench, I get it in, I get it in, I get it in. I miss my baby, so I hit them on the FaceTime. I need it all for them, so no, I cannot waste time. Facing these oceans, feel the water on my waistline. We trust the process and my only know it takes time. You can get it. Здравейте, добре дошли в канала ми Път с предимство. Днес ще ви представя мотора, който карам. В момента това е Yamaha Majesty 400 кубика, 2014 година е произведен с ABS. Моторът е изключително комфортен както за града, така и за дълги пътувания. Много удобен, с мека седалка, а под нея разполагаме с място за две каски и още някоя друга щуротийка от мола. Ако имате и куфър, още по-добре, така вашето гадже ще може да се натъпче половината гардероб в него. И още един плюс е, че когато сте я взели и пътувате на някъде, а тя е забравила да се гримира, спокойно може да се облегне назад и да го направи докато е на мотора. Добре, приятели, надявам се, че видеото ви е харесало. Ако е така, едно палче нагоре. Така ще подкрепите и каналът ми. Сега отивам да пия едно гряно червено вино, защото тук духа много студен и силен вятър. Тръгна ми сопола и е 4 градуса, но се усеща сигурно като -2. Очаквайте скоро и следващото ми видео. Надявам се и то да ви бъде забавно и да ви хареса. Хайде, че малко премръзнах, отивам да боря вирусите с червено вино, чесън и сланина. Чао от мен!